Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод, където ще играем House Flipper. И както сте видяли от заглавието, днес започваме ремонта на моята къща и ще я направя по дизайн на моята истинска къща. Като едва ли ще стане едно към едно, защото най-малко структурата е различна, но ще се стремя да я направя максимално близко до това, което е в момента моята къща и което предстои да бъде, тъй като все още не е завършена, но е на доста финален етап. Вие, разбира се, ако желаете още House Flipper, чупете лайк бутона, като нека минем 5000 лайка, и ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. А сега да започваме. Така. Тук имаме някакъв ламинат, който ще замине за горните стаи. Лаптопчето да бъде преместено и нека започнем с монтажа на тухлите. Плочките исках да кажа. Така, ще ги започна директно от входа, тъй като надали ще успея да намеря подобни на тези, които ще са на моят вход. А пък тези доста се доближават и до тези в кухнята, и до тези, които ще са в коридорите. Общо взето и двата вида плочки са бели, но с различни шарки. Защото не исках да го правя навсякъде пък еднакво. Стълбите са към по-мръсно бяло, за да не си личат боклуците толкова и прахта. А пък в кухнята и хола съм избрал горе-долу почти същите. За хората, които ме следват в Instagram, знаят, тъй като там съм качвал снимки, мисля, че даже и в TikTok има. Така че може да проверите просто в профила. Или пък там имаше баните, или пък там имаше само за баните ми, не съм сигурен. Опаля. Ето така. Добре. Стана супер. Тук какво имаме? Оу. Това е гаража. То моето няма да е точно гараж. И още не съм го планирал как точно ще го направя, затова за момента ще оставим. И ако трябва на по-късен етап, ще се върна да го погледна. Тези, да, трябва да продам скъсаните. Тук има бележка. Аха, да поливам цветята. И сигурно са изсъхнали вече. Входната врата я имам от доста време, така че нека я сложим. О, тук съм изтървал. Ето така. Сега, ще бъде голям цирк, ако няма такива врати. Ми, нещо подобно е. Само, че моята е по-изчистена. Така. Ще е хубаво само, да, почките да не се виждат от външната страна. Освен това, трябва да оправим и фасадата, тъй като моята къща е основно с бяло и сиво. Но сивото май започваше от вторият етаж. На първия май нямах никакво сиво. И то е доста тъмно, горе-долу като вратата. Аз малко наопаки почнах. Можех първо отвън да я оправя, ама нищо. Тези тук ще ги разкарам. Прахосмукачка за тези листенца. А между другото тук... Тук да не е имало нещо. Това не мога да го поместя, нямам представа какво е. Сега се сещам, че... Трябваше да добавя и цокъл. Който обаче, ако трябва по-късно, ще се върнем. Трябва и вътрешностите да боядисаме обаче. И готово. Вторият етаж обаче не е готов. Мога да сменя и вратата на гаража. Добре. Ехехехе. Тук това явно е паднало. Затова дайте да го построим. Ето така. И това тук трябва да вдигнем. Хайде, вдигаме.
Оле, сега докато се завъртя през четирите страни, това ще бъде досадничко. Ти не че седи грозно, не може да се премахне, по-добре да го вдигна. Да не седи като някакъв израстък. Е, сега от себе си не мога да боядисам, тялото ми пречи, лад. Купуваме такава боя, защото ще ни трябва за вторият етаж. И това тук също го боядисваме. Стана доста тъмно по принцип. Трябваше да е може би една идея по-светло, да. Определено моето доста бие на сиво. Това не бие на сиво, това е директно на черно. Пък. Нищо. Ей, сега ще видим. Аха. Ето това трябва да е. То пък е много светло. Не мога ли да си... Аха. Добре. Не. Това е много тъмно. А. Буквално ето такова на моята къща. Но това отпред ще го оставя черно. И както на тази има издадено, така и на моята има. И точно тази част е боядисана в този цвят. Така че... Сега, как мога да се кача обаче? Трябва да си купя едно скеле, че да мога да се кача. Ето така. Добре. Реализма в играта ми харесва. Айде сега да оправим и тази тук част. Само отпред ще го боядисам. Оле, аз до там горе не мога да стигна. Още нагоре трябва да се катеря. Въй, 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 въй. А, what? Що не ми дава да боядисам? А! Много странно. Усещам обаче как май няма да мога да я направя само за един епизод. Това нещо ще отнеме адски много време. Така. Колко по-лесно щеше да е, ако можеше на един път да го боядисам. Пак да продадем това нещо. Което е, да не казвам от колко време сигурно. Май го хванах цялото, ама няма да ми стигне боята за един път. Добре, стигна ми. Ама ей, там съм изтървал. Ей, това малкото. Така. Готово. Красота! Май ще мога да чит на системата и да боядисам. Ей, от тук. Подъгъл. Ако не се изтърси, разбира се. Оп. Я да им ся. А, имаме ново умение отключено. Виждате ли колко по-бавно е? Ама стана работата. Така. Оп, айде до края. Така, готово. Ей, няма ли откъде да се покатеря? По оградата на съседа нещо, ехо. По това тук. А, добре, успях да се покатеря по него, супер. Няма да купувам допълнително скеле. И бум. Ето така, изглежда горе-долу фасадата на моята къща. Като това е... По-скоро като вратата, не толкова черно. Добре, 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 добре. Сега като сложим и новите прозорци, ще стане топ. Ау, той има 50 000 вида прозорци обаче. А, добре, събраха се. Супер, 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 супер. Штрак. Боц. Разшири се малко, но добре. Супер. Аз цветовете гоня. Размера не ме интересува. Като тук сега съм поръчал да се правят ето тези отдолу. Забравих му наименованието. Но това тук изглежда като с ламарина. Моето е естествен камък. За да е по-красиво. Само и тук да оправим това. Въпреки, че тук всъщност трябваше да е сиво, не бяло. Моя грешка. Ей, един прозорец съм изтървал. God damn. О, той тук има камъни. Ама, този защо няма цветове? What? Така. Добре, сега защо не иска да застане?
Мале, това е много бъгаво. Моля ти се, стани. Добре, този стана супер. Поне с предната част на къщата сме готови, а това назад ще го оправяме друг път. Важното е някой от улицата, като минава, да си каже вау. Като мине назад, не е важно. Няма да го пускаме до там. Сега да се върнем вътре и да продължим. Така, забелязвам, че нямаме лампи. Това и аз още не съм определил, между другото. И стените също не съм определил в какви цветове ще бъдат, така че сега ще стане интересно. По принцип, на тези бели плочки всичко би си отивало. Изключваме, нали, някакви ярки цветове. По принцип, разположението тук изобщо не ми харесва. Гледайте сега. Този камък мисля, че седи доста готино. И... оу. Не. 3 hours later. Добре, но можем да добавим ето този готин камък. Опаленка. Обаче знаете ли какво? Това цялото ще го направя така. До края. Че... че не е точно това, което искам. И затова ще бъде по-добре да го направя от край до край. Нека боядисаме бяло. Това още не съм си избил цветове, пак казвам. За абсолютно нито една стая. Тук долу има някакви ключове. Те за моята къща ли са, лад? Защо са на земята? Някой ще вземе да ме ограби. Ей, тук ще ги закача. Аз не мога ли да ходя да си легна да спя? Ото няма легло, въй! Въй. А, ето тук мога да спя. Ще видим как часовникът показваше 2 на обяд. Мале. Определено тази къща има нужда от доста ремонт. На горният етаж положението е мама мия. Обаче забелязвам как насам прозорците са от старите и грузи стаята. Но нищо. Ще ги оправим, ще махнем тези гадни зебрички. Ох, колко по-свежо става. Аз мисля, че днес преспокойно ще стигнем да оправим първият етаж. Изключвайки гаража, разбира се. Но ще го обзаведем и ще оправим всичко. Ох, така, след като боядисах всички стени и тавани, остана да реша какво ще правя с тази колона тук, защото аз такова нещо в къщата нямам. И имам една идея. Това нещо да бъде бутнато ето тук. И ще видите как ще го направим после. Олелей. Сега, да поставим почки. И да почистим насам. Тук този прозорец задължително трябва да бъде разширен, защото аз имам един огромен 3 метров прозорец. Ето така. Добре. Просто явно сянката е различна там. Изглежда по различен начин. А за тази колона тук ще я мацнем в сиво. Айде. Така. И е време да започнем с една от най-приятните части, а именно мебелите. Но, преди това, да сменим тия гадни врати. Тук нещо падна от някъде. What the fuck? Трябва ни още една такава готина входна за тази страна. Ето така. Сега трябва да изберем интериорни врати. Ето тези ми харесват малко повече. Въпреки че с това тук, нали трябваше да е стъклено, лад, какво стана? А, защо е дървено? Как така това нещо няма да го има стъклено, не мога да повярвам. Не знам. И това много не ми харесва, ама... няма хубави врати. Ей, дръжките не ми избрах. Оф. А цвят на дръжка?
Евентуално? Добре. Ще се разберем така. Може да е и по-зле. Махаме тези. Тези са си в бяло. Окей. Тъй. Смятам да премахна този прозорец, защото ще ни трябва тази стена. Тук ще имаме кухня и поради тази причина по-добре да имаме шкафове. Аз бързах да продам боята. Вече между другото 50 минути. Оправям фасадата и първата стая. Нека го разкарам това. Оу, ще съм на огромна загуба. Не. Ще го преместя. Но няма да го продам. Ще е хубаво, ако имаме някакъв инвентар. Така че да ги прибираме те с работи. Тук и отпред трябва да си оправя малко. Не искам да е така. Може да изкопаем един басейн. Нещо не знам. Ще видим или тук да е басейна. Абе, като цяло ще оправим. Има време. Така. Започваме с кухнята. Много се радвам, че са разделили нещата. И сега само трябва да намерим къде са кухненските работи. Така, имаме съдове и глупости колкото искате, но не, ние имаме нужда от мебели. Нека започнем с фурната, която е Мико. Ето така ми харесва. С бял мрамор отгоре. Имаме даден само ето този шкаф и си нямам представа защо. Оу! Това всъщност е съдомялна, дори не е шкаф. Добре, добре. Лошо. Тук е малко тясничко. Ние дори и мивка нямаме поставена все още. Го караме малко без реализъм, за да можем да го направим. Това тук ще бъде използвано като бар плот. Ама нещо... Това да е също като плочките, не ме кефи. Това е нещо друго. Така. Сега, шкафове. Трябва ни готин с мивка. С голямо корито. Ето този. Мивката къде да бъде поставена? Ето тук. О, тя дори работи. Еха. Добре. Това е същият цвят, нали? О, не. А, добре, вече е същият. Ето така. Добавили са твърде много разновидности и е доста трудно да се намери абсолютно същото. По възможност някакъв ъглов шкаф. Така. Супер. Поставяме тук. Това лепим така. Охо, добре. Ще стане. Цак. Тук ще е добре още един ъглов обаче. Така, задумялният тук, топ. И отново от тези шкафове, за да има къде да складираме разни джунджурийки. Този долу е голям, тези са окей, така. Тези лампи ги махам от тук. Добавям две ето такива. Като... Малко по-близко една до друга. Пускаме ги. Уляля, как светят. Добре, супер. Няма почти никакъв избор за по-интересни такива. Исках това с въжето, обаче са твърде дълги. И всъщност, аха, ето тези. Тези са по-окей май. Така, готово. Сега добавяме малко шкафове горе във въздуха. Така, и тук ще имаме едно малко гадно разстояние, което няма как да го запълня обаче. Но мисля, че кухнята става изключително яка. А сега е време да и добавя и още малко детайли. Опала, готови сме. Така, сложихме кърпа тук. Добавих аспиратор и още един шкаф някакво вместих, заедно с котлон, тенджера и още глупости. Тук имаме ябълки, бомбонки, черешки, кафемашина, бурканчета, веро, сушилник, още някакви глупости. Горе имаме алкохол с
Какво бяха това? Някакви сосове, тук имаме чаши и мисля, че изглежда доста по-яко. Добавям два ето такива стола тук отпред. И всичко е 10 от 10, само че трябва да им оправя крачетата. Че нещо не ми харесаха, като ги видях на светлина. А, уля-ля. Бе, стана доста яка кухня, бих казал. Давайте сега с ето тази тук част да се заемем. Оле, това диванче много малко, бе. Ама то няма други хубави, what? О, не, седи отвратително. Взимам това мъничкото. Ужас. Явно ще добавим и две ето такива. Че... Това на нищо не прилича. Да, не изглежда никак комфортно по принцип, но нямам друг избор, хора, за жалост. Ау, то няма и хубави картини. Катеям. Има тази декорация обаче, която изглежда доста найс. Да не забравим едно огромно огледало и тук в антрето. Само че тази страна ще бъде по-добре. Защото тук ще можем да сложим някакъв малък шкаф. И дайте да го смъкнем на нивото на вратата, че иначе седи странно. Бих добавил ето тази масичка, само че с... възможно най-свето ето такова. Един огромен телевизор. О, то това работи даже. Сега няма да има такъв висящ шкаф, какъвто искам, нали? Да му се не види. Ама разбира се. Добре де, поне имаме този. Ето така. Като можем да добавим една игра тук за PlayStation. Ама... Самия PlayStation не го виждам. Едно PSP. Ето така. Малко да има разхвърляно. Един рафт от тук такъв. Не, само там ще бъде. Тук ще стане твърде много. Едно ето такова. Дали ще се събере тук? Идеално. Все пак да употребим тази част. Тук могат да се добавят някакви малки шкафчета, обаче искам да бъда максимално минималистичен. И за това ще го оставя ето така. И остана само тук в антрето един шкаф. Уля-ля. Да бъде в тон с останалите. Ми, със сигурност по принцип моята къща бих я направил по-готина от това, което виждате, но тук играта ме ограничава. Та-да! Не знам, напишете долу в коментарите какво мислите за този дизайн, дали ви кефи и като цяло да не забравите и отвън фасадата, която още не е готова изцяло. За този първи етаж отделих час и половина, но мисля, че се справих доста добре. Това тук трябва да бъде също сменено, но ще бъде друг път. А, само и това тук забравих да сменя. Да. С този цвят вече е доста по-добре. Еми хора, ако искате да гледате следващия епизод на House Flipper, възможно най-скоро, щупете лайк бутона, оставете по един коментар и се абонирайте за канала ми, ако сте нови. Благодаря ви, че гледахте. Чао-чао и до скоро!